Куче. Куче. Кучето е много зло. Куче, пускай. Куче, пускай. Пускай, пускай. Ох, опа, малко удари камерата. Кучето ме гони, кучето ме гони. Помощ. Айде, да. Бе, ти мене ли? Мене ли, бе? Абе, мене ли, бе? Куче, куче, куче. Пускай, пускай, пускай. Пускай, пусни, пусни. Пусни, бе. Абе. Пусни, бе, куче. Ти не пускаш, бе. Той не пуска. Поема, ела, майки, кучка. Ето, окроти се. Окроти се, момчето, окроти се. Окроти се. Окроти се, успокои се малко. Успокои се, кучето. Успокои се. Успокои се. Успокои се. Хайде, аз бегам. Той, не, отново, не. Няма да допусна пак да ме подгони. Хич няма да го направя. Тем няма да допусна. Това куче хич няма пак да ме подгони. Я, гледайте. Пирам. Аз съм в къщата на Любо, както винаги. И не знам какво друго да ви снимам. Абонирайте се за моя канал, за на Любо. Ударете лайк бутона и краското чао!